Добро утро! Вие сте с предаването Седянка, а аз, Венцислава Борисова, съм неговия водещ. Днес гостуваме в Средно училище Сава Доброплодни, известно като училище по изкуствата, където ще ви срещнем с едни прекрасни деца, които ще ни потопят в света на танца. А те са трети хореографски клас с ръководител Галина Колева, които ще ни демонстрират любовта си към фолклора. Благодаря много, че откликнахте на поканата ми да осъществим тази среща днес сутринта. Да започнем оттам. Как започна вашата история като танцор и как продължи като хореограф? Когато бях в трети клас в град Попово, в училище направиха съобщение за сбирка на танцова група. И тогава аз отидох и в момента, в който влязох в хореографската зала, музиката засвири, започнахме съвсем елементарни движения, атмосферата ме грабна и аз още тогава бях професионално ориентирана. Никога не съм мечтала за някаква друга професия. Работя от 1979 година, тогава бях на 20 години, до ден днешен, без прекъсване. Общо 40 години трудов стаж. Работила съм предимно с деца. Предпочитам да работя с деца. Нямам представа. Не е някаква цел, просто ми харесва. С тях живеем заедно, работим, разговаряме, споделяме и всичко това ми е необходимо за моята работа. Имате някаква вътрешна потребност да сте с децата. Вие казахте сега в промеждутъка, аз ви казах колко е шумно, вие казахте, момент, това ме зарежда. Да, зарежда. Шумът ми действа подсъзнателно и не винаги правя забележка за тишина, но когато започна да работя, в залата е тихо и това на мен ми е предостатъчно. Децата трябва, както казваме, чайника, парата трябва да излезе от някъде. И така малко по-шумни са, но са много умни, много всеотдайни и много добре се работи с тях. Сега, като си правите равносметка от позицията на годините, бихте ли повторили този път наново? Бих го повторила, без да се замислям и с този опит, който съм натрупала, ако бях на 20 години, всеки така казва, нещата щяха да се получат малко по-бързо, по-качествено. Така че никога не съм съжалявала, че съм избрала тая професия. Но има красотата и на уния млади години. Тогава пък енергията, ентусиазма, нали, на младия човек? Да, тогава, не че сега го нямаме този ентусиазъм, но когато бяхме млади, той не ни оставяше. И по всяко време на денонощието, с събуждането имаме някаква идея и докато ние осъществим, някак си не можем да се успокоим. Но пък тогава възможностите, информацията, която сега имаме, тогава ние нямахме. Ако посетим концерт, трудно ставаше с намирането на музика. Повечето музики бяха авторски. Докато сега... Сега един творец е улеснен от към идеи, от към възможности. От към възможности, от към музики, избор, да. Точно така. Колко поколения минаха през вас, през хореографските паралелки? Аз вече 20-та година съм в училище и всяка година поемам първи клас. И този първи клас ги изкарвам поне до 7 клас, но имах един випуск, който го изучих до 12 клас. И така, може би 20 поколения, ако се смята всеки клас за нов.
А някои от децата поеха ли по пътя на хореографията? Да, от този випуск, който завърши 2009 година, Георги Трифонов завърши хореография. А сега в момента Диманка и Симона Василева в момента са студенти в Варненския свободен университет. Но на тях преподавах до 7 клас, след това ги поеха други колеги и там вече се усъвършенстват. В началото, когато децата постъпят при вас, чувствате ли се обезкуражена? Те са начинаещи, започва се от А, Б. Притеснявате ли се дали ще станат нещата или винаги сте оптимист? Винаги съм оптимист, според обстановката. Започваме, показвам движение, те го изпълняват, окуражавам ги. Ако не се получи, изпълняваме разходка. Това ги разведрява. И в следващия момент аз отново показвам движение и те не могат да разберат какво става. Има го игровия момент. Игровия момент, да. Това е много важно. И вече те като се обучат, нали, от многото повторения, аз преценявам, че някой път им става скучно. Отново заиграваме някаква игричка и в игричката вмъквам това движение, което на мен ми е необходимо да бъде заучено, защото може би ще го приложа в танц или в някаква комбинация и то се получава. Никога не съм мислила, че от тези деца никога няма да се получи някакъв резултат. Но различно е. При някои деца веднага се получава резултата. Важното е да се научат децата да внимават, да се насочат вниманието върху дейността, която извършват. Това е типично и за всяка една дейност, но при нас е особено важно. Трябва да внимават. Ако не внимават, няма как да разберат какво трябва да изпълнят. Може ли да се каже, че всяко едно дете, което се старае, задължително ще се научи? Да. Ама има хора, и вие казахте, които са родени за танцори. Те по какво се разпознават? По стойката ли? Не, веднага. Кратко упражнение, не много сложно, веднага заиграват. В момента имаме едно такова детенце в първи клас. Пълна концентрация на вниманието. Но не е само това. То си личи, че веднага и има хореографска памет. Много жизнерадост строи от тези танци. Аз също забелязах, че те са провокирани изцяло от темата детство. Това е. Моята цел е тази. В един танц трябва да се случи нещо. Не само да бъдат фигури, преминаващи от една в друга и танцови комбинации. В самия танц трябва да има някаква закачка, въпрос-отговор между определени групи, в случая момченца, момиченца, интересни игрички, провирания, като плетеничка направено и вече накрая да има един щастлив завършен, като удовлетворение от нашата игра, която сме я развили от началото до края на танца. Сега с колко големи деца работите, колко са на брой и върху какъв репертуар? Децата са от първи до 5 клас.
В паралелките са по 24 деца. Ами на последния концерт наброяваха 100. Изпълниха цялата сцена, аз ги гледах, беше много вълнуващо. Да, харесвам да работя с много деца. Със всеки един клас организацията се провежда за влизане, излизане на сцената, тук в тая зала. Те си представят къде е сцената, правим влизане, излизане, танцуваме, поклон, на което аз много държа и си възпитавам моите ученици да имат едно културно държание зад кулисите. Това е много важно, защото ако няма дисциплина, може да прозвучи музиката, да няма кой да излезе. И те в това много се стараят. Дори имахме един закачлив случай в едно село, наша програма, блок програма на Сава Доброплодни и програма на децата от селото. И в един момент прозвучава нашата музика. И децата от гримьорната така излязоха на сцената. Имаше 3 дечица на сцената, нашата група беше по-многобройна, изиграха се танца, поклониха се, а тези дечица на сцената излязоха в недоумение. Впоследствие се оказа, че ние използваме една и съща музика. И стана така, че нашата група изигра танца на децата, след това децата ги включихме в нашата блок-програма, нали, да могат и те да се изиграят танца. Къде изявихте до този момент децата? Вие споменахте последния концерт, конкурс беше той и какво предстои? Имахте и в предните дни пролетно участие. Последния конкурс "Децата на България пеят, танцуват, рисуват" се изявиха 3 класа – 3, 4 и 9 клас, които бяха лауреати на конкурса, съответно с първо място, второ и трето. В петък се проведе пролетния концерт на училището. Това е традиция на нашето училище. Всяка година представяме изпълнение на ученици от начална степен. Един така много вълнуващ концерт, който много ни зареди с много положителна емоция от доброто изпълнение на дечицата и най-вече тяхното щастие след концерта. Толкова бяха щастливи, пригръщаха ни, поздравяваха ни, за което много им благодаря. Кои са най-скъпите ви награди и къде са извоювани? Сигурна съм, че са много. За такъв трудов стаж, за толкова много хореографски паралелки. Да, всяка година от основаването на този конкурс "Децата на България пеят, танцуват, рисуват", ние участваме с 1 клас или с 2 класа и винаги сме били лауреати, носители на първа награда. Но от миналата година решихме, че трябва вече да покажем нашето изкуство извън границите на Шумен и участвахме в конкурс в Суворово като "Жива вода", един прекрасен конкурс с много добра организация. И тогава децата за първи път се изявиха на една голяма сцена. Тогава те бяха във 2 и 3 клас и наброяваха 50 деца. И беше много голямо щастие. Родителите ни придружаваха, те ни помагаха с децата при организацията. Винаги са необходими, защото почва една така анархия от дрехи, от носи, да се хвърлят фиби. Те децата са инструктирани как да се грижат за костюмите, но ние бяхме предварително облечени. И един израз така много ми стопли сърчецето, едно от децата, когато те вкъщи се обличат. И когато се е погледнало в огледалото, е казало на майка си: вече сме истински българи. И майката ми придаде
това изречение на детето. Това преди да тръгнем. Пожелахме успех и се върнахме с първа награда в нашата възрастова група. Много стойностен конкурс и наши деца са участвали в читалището, а децата наистина се чувстват истински горди, когато облекат носи, така стоят по съвсем по друг начин. Да, като празник. Усещат деня като празник, когато са облечени с носи. Споменахте ми и за една награда в Арбанаси. Да. Същата година участвахме и в националния конкурс на Сред Мегдана в Арбанаси. При толкова много колективи ние не очаквахме да нас забележат, но се оказа, че сме направили впечатление и ни удостоиха с специалната награда на публиката, което мен много ме зарадва, защото всичките си усилия, които аз правя и когато се изявявам танц, винаги се интересувам от реакцията на публиката и за мен това е някакъв ориентир дали съм се свършила добре работата. Всъщност основната мисия на един танцор, на един творец е да достигне до публиката и публиката съответно да му върне същото послание, че е очарован. Децата вълнуват ли се преди участие? Има ли го този спортния, състезателния хъс или възприемат света на изкуството като свят на красотата, не на надмощието, не на надиграването? Не, в никой случай. Дори те не изпитват страх. Това на мен много ме радва, защото когато големите танцори им предстои изява, напред стартова треска. Сценична треска, докато при малките сценичната треска я няма. И напомняме само, че трябва да се усмихваме и да се забавляваме на сцената. Това е нашето изкуство и нека да го покажем на публиката и да очакваме аплодисментите. Кои са най-емоционалните ви моменти в работата, които никога няма да забравите? Много емоционални моменти сме имали. След един концерт, едно от танцорчетата ми сподели: госпожо, плачеме се. Викам: защо? Някой обиди ли те? Не, просто ми се плаче. И се разплака. Тогава представихме един танц, който за първи път го представихме и той се посрещна с много аплодисменти. И следствие на това детето започна да плаче, без да има причина. И тогава го пригърнах и му обясних, че някой път можем да плачем от радост. Не е задължително някой да ни е обидил или да чувстваме някаква тъга. Емоцията е дошла в повече. Децата усещат по различен начин. Другата емоция е самото приготовление за концерт. Това, което съм наблюдавала. Миналата година направихме самостоятелен концерт, в който участваха 100 деца. И всеки родител имаше грижата да облече детето и да го доведе в определеното време. И това, което наблюдавах, татковци обличаха момиченца и им сплитаха косичките. Много миловероятно, майките са били на работа. Друг момент точно започва концерта, минути преди концерта ми съобщават, едно от децата е паднало и чоропогашничето му е скъсано. И аз казвам: добре, няма да играе, да не се притеснява. Секунди преди танца да стартира на сцената, водят детенцето, лепенка на коляното и нов чоропогашник. Така, след като премина концерта, последствие разбрах, че са се обадили на таткото. Таткото е реагирал веднага
преоблякала е детенцето и го е пуснал на сцената. И това са така много... Съвсем обикновени житейски неща, които така просто много ни зарадваха. Само и само да не се провали танц. Това е отговорността, на която, без да казвам думичката отговорност, аз обучавам децата и съм спокойна, че на сцената те се държат така, както трябва, танцуват така, както трябва и правят добро впечатление за добро поведение. И най-трогателно е, че всички са включени в този процес. И родители, и баби, всички са съпричастни към делото и всички се чувстват като едно голямо семейство. Вие притежавате и друго хоби и решавате много съществен момент. Това е да дообогатявате или сама да създавате реквизит, защото аз знам, че можете и да шиете. Тая любов пък откъде произлезе? Какво сте направили като носи, като елементи на носи? Тази любов може да прозвучи нескромно в детската градина. Още от малка бях много инициативна. И другарките тогава в детската градина попитаха кой ще вземе тези кукли, родителите им да им ушият дрежки. И аз вземам 2 кукли. Когато се прибирам в къщи, мама като видя 2 кукли, имаше строг разговор. Можело е само една. Тогава мама работеше на смени и се грижеше за къщата и ни оставаше много свободно време. И тогава реших, че аз трябва да ушия на тези кукли някакви дрежки. Не можех да ги върна така необлечени и започнах с 2 куки, без никой да ми е показвал, да се уча да плета. И само намятах това, което съм наблюдавала. Само намятах примката, но не я изплитах. И се получи много прежда на едно место. И тогава моята баба ме научи да плета обикновена плетка. Детската градина бях. И се оказа, че ме достави удоволствие. След това куклите бяха облечени перфектно. С рокли, шапки и палта. С дизайнерски облекла. Да. Така че това умение аз съм наследила от моята майка. Тя много обичаше да бродира. Какъв реквизит сте подготвили тук за училище? Аз и като ви каних на среща, когато ви звъннах вечерта по телефона, вие казахте, че плетете нещо за пролетния концерт. Да, винаги си плета по нещо, но какво ме накара да използвам моите умения? Моята страст са дантелите. Много ми харесват. Плета най-различни техники, особено по анлас. Но това, което го направя, то се прибира някъде и никой не го вижда. И в един момент броя на танцорите ми се увеличи. И не можем да ги облечем за един концерт. И тогава започнах, имам си образец, модел, който го е изработил художник. И наплитам геометрични фигури, след това ги монтирам. И започнах с 2, 3, 4, 5 престилки. Броя на изпълнителите се увеличава до концерт. Аз приготвям още по 2, по 3 престилки. И така на партида станаха 36 престилки за малките деца. Впоследствие ми привлече вниманието една хубава тракийска престилка, която е избродирана цялата в цветя. Оказа се, че много сполучливо и нея направих. Северняшкия костюм, шивачките го изработиха на ниво плат и искаха да правят апликации, при което аз се възпротивих и реших аз сама да направя украсата, като гледам в оригиналния северняшки костюм. Но се оказа, че не мога да го изплета на една кукичка и се принуди да го бродирам. Но впоследствие ми доставяше удоволствие и бродерията, но преди всичко обичам да изплитам орнаментите на една кукичка. И мисля, че се получава
Освен това кърпички, които трябва да танцуваме с тях, и те имат бродерия, но от всеки концерт тук поизчезва някой кърпичка, в такъв смисъл, че се загубва. И понамаляха кърпичките и съм ушила и аз на ниво плат кърпички, но децата веднага си избират кърпички, които имат бродерия, другите ги оставят. Какво ще препоръчате на младите колеги, които тепърва прохождат в тази сфера? Преди всичко много търпение. Много търпение, разговори с децата, опознаването им. Когато опознаят техните характери, работата с тях става много по-лесна. Те им се доверяват, децата напълно. Те гледат на преподавателя като магиосник, защото той ги въвежда в един свят, който е малко чужд за децата, но пък е много вълшебен. И като поемат това вълшебство, оттам нататък тръгва. Но преди всичко трябва да имат много голямо търпение, защото при нас всеки един танц, всяка една комбинация изисква много повторение, за да бъде усвоена напълно. Така че това е. И аз смятам от позицията на човек, пък, който работи в друга сфера, че трябва и да има самоусъвършенстване. Не трябва да стоиш на едно ниво, а непрекъснато да търсиш начини да звучиш адекватно на времето. Хубаво, нали, за времето.
както видяхте в репетицията, ние вмъкнахме едно движение, което децата ми го показаха и аз последствие го научих и решихме, че може да го вмъкнем в комбинацията на джиновско. И те веднага грейват нещо ново и интересно, но по-близко до техния свят. На тях много им харесва. Съвременено звучение. За фолклора казват, че е душата на България. За вас какво е? Аз се занимавам с фолклор от детските си години. Той е извор на красота, на вдъхновение, на родолюбие. Това е най-важното. Той ни учи на уважение към възрастните хора, на отговорност. Благодарение на този фолклор ние сме оцелели като българи и се наричаме горд българи. Днес тези прекрасни деца ви демонстрираха как трябва да се обича българския фолклор. Правете го и вие ежедневно. Хубав и спокоен ден и останете с предаванията на телевизия Шумен. Довиждане!